Днес сме в Пловдив да видим регионалния природонаучен музей от най-любимите ми музеи. Хайде да влезем! Днес ще ви покажем най-отровния октопод в света. Рифова чернопера акула. Също така немоидори, нашия приятел Кроки и още много други животни. На входа ни посреща малък аквариум с най-отровното животно на света. А това е най-отровният охтопод в света. Той се казва синепръстен охтопод. Отровата му може да убие 25 човека наведнъж. В първата зала ни посрещат ягуари, лъвове, тигри, мечки и още други животни. В следващата зала ще видим гущери, змии, земноводни и няколко вида костенурки. През малка врата се озоваваме в света на птиците. През малки стълби се озоваваме в света на рибите. В центъра на залата ще видим аквариум с чернопера рифова акула. Освен черноперата акула, има много сладководни и соленоводни риби. Веднага след аквариумите се пренасяме в света на вречугите. Веднага след вречугите е наш приятел Кроки, който спокойно си се излежава. След като издрежете от залата с аквариумите, ви посрещат залата с ръкообразните. Следващата зала е внушителната зала, залата с минералите. Вече се надявам да сте разбрали защо точно този е един от любимите ми музеи. До нови срещи и чао!